Началникът на щаба на съвместното командване на силите, бригаден генерал Стефан Петров, премина в редовете на запаса след 41 години вярна служба на родината. На тържествено събиране той се сбогува с колеги, приятели и подчинени. На раздяла генералът сподели, че си тръгва с чувства на облегчение, удовлетворение и тъга. Въпреки че напуска армията, обаче въздушният ас няма да свие крилете. Най-вероятно ще продължа и на бъдеще да летя, само че в друга авиация, в цивилната авиация, която, казвам ви честно, не сравнима с бойната. Няма е тази динамика, няма е тази романтика, няма е този екшен, както е в военната авиация. Да, и той е авиация, но е малко по-различна. И това, което може би най-много ще ми мисля, защото може би някой да каже, нека толкова да си лети, купи си ни билет от София до Варна и ще полетиш, ще повозиш на самолет. Е, да, но не е същото. Не е същото. Друго е усещането, когато човек разбира, че благодарение на това, което носи на раменете си и тези две ръце е вдигнал във въздуха тонове метал и тези тонове метал по някакъв начин обединени и конфигурирани в едно съвършено средство техническо, изпълняват неговата воля и неговото желание. Това е несравнимо усещане, пилотите го разбират и затова казвам, че това е нещо, което може би най-много ще ми липсва от това, което е било до сега. От днес със заповед на министъра на отбраната Николай Ненчев за началник на щаба на съвместното командване на силите е назначен комодор Димитър Йорданов.